Уважаеми господин председател, уважаеми колеги! Считам, че най-правилното място, за което да споделим нашите идеи и намерения, е парламентарната трибуна. В нашия мандат кандидат за премиер ще бъде сегашният български еврокомисар Мария Габриел. Само да кажа към нейната биография, че това, което е дадено на България и на българския, повтарям, еврокомисар, са иновациите, научните изследвания, културата, вежди и младеща. Така че теми, по които мисля, всички ние имаме програмите си написано доста. Благодаря ви за вниманието. Ще изпълняваме конституционните срокове. Тъй като, като действащ еврокомисар, който трябваше да присъства и на Г7, на срещата, има юридически процедури, по които тя трябва да мине. Затова нашата парламентарна група, в контактните си групи, ще свърже с вас, за да може тя да провежда срещите и да поема своите отговорности като кандидат за премиер. Благодаря ви за вниманието.